Кажете вие, мадам, доволна ли сте? Аз ще кажа, че е суперско тук. Толкова съм доволна, колкото наистина не съм очаквала. Аз дойдох без никакви очаквания, но съм над очакванията. А вие какво ще кажете? Всичко най-хубаво бих казала. Бих повторила, потретила. Да. Бих довела още много хора. Благодаря ви. А вие? Здравейте. О, със сигурност. Аз искам да кажа, че се заредих изключително много. Това беше най-голямото ми зареждане в моя живот. И също така получих видение и прозрение за себе си и за хората, които бях тук. Благодаря, ще го кажете после вероятно, ама не на камерата, не? Не. Доволна ли сте? Да, изключително много. Благодаря. Ще дойдете ли пак? Отново, разбира се. Да. Вие доволни ли сте от екскурзията? Много. Страхотно е. Колко много? Страшно много сме доволни, щом се качихме и до последната тераза, ставаме още по-усърни и още по-чисти. Да, дракона. Дракона през нощта. Дракона с дъжди. Той е една жена, освен дракон, да иска, какво да иска.